Здравейте, Майнкрафт маняци! Отново сме в нашата техносборка в епизод 111. Какво съм намислял за тази серия? Ами, по принцип съм намислял няколко неща, ще видим кое ще успея да изпълня. Сега, тук леко съм разколачил пак системата, няма как. Нещо не съм планирал височината и затова може би така ще остане. И то защо? В този епизод си мисля, че трябва да си направя малко електрически инструменти. Не, че са ми притумкали, но просто така да имаме. Всички газари с електрически инструменти играят, пък аз с разни такива отверки, вратки и кем подобни глупости. Но, примерно, инструментите при Грег Теч, ето примерно електрическия гайковерт или винтоверт, така да се каже, low voltage, medium, high voltage. Примерно като го взема, ако дори да си го читнете и да си го сложите, то е един такъв обикновен, не е, при него тези неща в ней ги няма. Трябва да си изберете и да си го направите според материала. Примерно тънкстен стил мога да ги направя, това е много хубав материал, виждате дурабилити 25 000, милион и половина и така. Аз съм си наумил един друг материал, я да го видим, ей това е, виждате дурабилити 512 000, милион и 600 000, материала от който е тънкстен стил. Тънкстен стил на места, а тук самията въртка на винтоверта е тънкстен карбид. Как се прави тази сплав? Естествено това се прави от някакви такива пластини, те от такива ингати, слитки, а самите те стават от, ако се занимавам да, да ви го показвам, ами не го покажа иначе направо, защото нещо не се получава. Няма да се получи. Той се получава, не ми го показва, от тънкстин плюс карбон. Както виждате в момента правя такива. Тънкстин плюс карбон. Чакай да видим сега дали ще ми го покаже. Ай го, Blast Furnace, ето го. Тънкстин плюс карбон в Blast Furnace става Hot Tungsten Carbid. Той от своя страна, естествено, в вакуум фризера, който е зад мене, става на ингът, който вече става. Та, аз, понеже процеса, както виждате, е 123 секунди на плочка, т.е. 2 минути, аз естествено съм ги пуснал преди доста време, имам някои 1-2 стака вече направени, защото така, да не чакаме. Естествено с такива материали ще мога да направя и отверки, и разни други поялници може би, ще видим какви инструменти в тази серия. Но преди това, изчаках първо да се смелят около 60 000, 60 000 тин, калаен на руда. Защото много, значи проблемите, особено с лагами, най-вече са като пусна да се обработват всичките тия работи. Така, тази двойната си работи дистилационна кула, всичко си е окей. И в момента с помощта на многото атомни реактора, вече насмогвам с енергията и се зарежда, ето. В момента се зарежда, ето този буфер. И може да забележите, ето забелязахте как мърда 580, 590, така остава само още един да се напълни. Четирите са пълни, зарежда са петия, скоро да не гръмне нещо, не знам, ще трябва да го спирам. Така, какво правих докато няколко часа се правяха там ония слитки стакове там с тази тънкстен карбита и докато са смила 60 000 тин руда? Ами украсявах се тук базата, виждате това са индустриални блокове, това е много красиво. Това са индустриални такива, е същи като фактори блока, само че индустриален блок. Абсолютно същите, красивички.
само като релеф. Естествено, направих няколко часа. Успях тук да изкопая всичко това и най-сетне да довърша тази грозотия, която имаше тук насякъде. То виждате, всичко е завършено. Тук оставих някакво две, да ви покажа, че тази стена, той има и още, по принцип е пълна с паладий, платино море, платина, което е много дефицитно по принцип тук е нещо, ама както да е. Тук имах едни несвързани такива пещи, които ги съборих. Защо ги съборих? Ами съборих ги, сега ще пробвам да ви покажа, както виждате, той е чънк лоудерите. Ето виждате един чънк. Тук, примерно, точно тук, мога да направя, както знаете, фюжън реакторите са ендгейм машините. Мога да поставя, те са 3 левела фюжън реакторите и те са една машина, която заема 15 на 15 квадрат. Някои малко, които са играли, знаят фюжън марк 1, марк 2, марк 3. Три вида, естествено, колкото марк 3 произвежда най-хубавата плазма. И те заемат 15 на 15, т.е. един чънк е 16 на 16, в един чънк мога да събера тук един фюжен реактор. Тук, както виждате, мога да събера дори още един. Примерно марк 1, марк 2, марк 3, а аз тук имам още 5 чънка, така да се каже, свободни вече имам, които мога да ги сложа тия фюжен реактори. Мога даже и през едно поле да ги слагам, но за какво ли? Ще го измислим. Далеч само още от това. Не много. Няколко серии може би наделят. Така, да го махнем и това. Та тук разчиствах всичката тая глупост. Сега, както виждате, всичко е окей. Сега отивам да подготвям нищецата за тия нашите, така да се каже, сериозни их инструменти. Тук я да видим тънк, айде айде, тънк стел карбид ингати. Фащаме тия, ето това е фактически тънкстин карбид, това е волфрамов карбид, това е най-твърдия, най-твърдотопимия елемент по принцип, сплав, т.е. сплав, тъй като го гледам, волфрамов карбид е точно така, с полусъкращението. Това е най-твърдотопимата сплав на Земята, някъде около 3900 градуса се топи. За сравнение, желязото при 1500 до 1700, различните видове там, от стомана до чугун. Сега да видим тук нещо друго. Рецептите. Ох, какво е той родит, пише. Да. Защо тъй, не знам, няма значение. Тънкстин карбид плейт, ей го, хоп. Как се получаваш, искам да разбера. В метал бендер при 24 EU за тик. Ми това е добре, бе. 4 секунди. Тоест, искаш да кажеш, че при тоя обикновение ще се получи и ще тръгне. Миху, направи един стак. Така бавничко. Добре. Тъса. Така, значи волфрамов карбид. Много добре. Разбрахме. Сега, примерно, почваме с инструменти. Range. High voltage. Оп, айде го. Значи, трябва ни тънкстин стил. Добре, от него ще направим разни други чаркалъци. Тънкстин стил ни трябва да направим и тея платки. Добре. Айде, аз даже имам. Мога ли да направя? Можем даже да викнем и да направим примерно 20 от тях. Добре. Те се правят в друга машина, ето. Добре, чудесно. Сега, малко и зъбни колелца.
Сега. Платките ги имаме. Батерии имаме. Много неприятно. Отвърка ще ми трябва обикновено. Става ли? Сигурно става, да. Добре. Това е High Voltage Electric мотор. Сигурно имаме. Добре, сега. Все пак трябват ми от тънк стил две зъбни колелчица. Как стават? Най-елементарно с чука. На, точно. Така. Тънкстен стил. Едно, две. Взимаме един хамър. Някакъв къвто и да е. Оп, ай, тук е един. Едно, две колелца. Добре. Сега. Колелцата ги имаме. Ларш, кадми на батерия. Кадмиевни. Дали имаме? Я да им как се прави. Хъл с кадми. Че аз ма имам тук. Аз трябва да имам много или... Айде. Добре. И батерия ми, значи куда взем тук? Ай, добре. Мотор не трябва. High Voltage. Направи два молата са да има. Молим ти се. Да почва да се чувъркат тук разни джунджури. Добре. Чакам цепил 0. Добре. Ами ние сме почти готови. Сега. Оказва се, че трябва да направим. Не знам дали трябва да направим обикновена отвирка. Не можем ли да направим, бе? Каквато и да е. Някаква супер ефтин джос. Ефтин джос отвирка. Скрю. Добре, обикновено е така или не? Нямаме ли така? Какъв лагнали забили? Ага, отпуснана. Добре, ама не, не е добре. Скрю. На куда? Ох, моля. Молем, молем. Някакъв материал по-така... Някакъв рот, какъвто и да ми трябва. Я да имам какъв рот имам. Какъвто е рот? Платинум рот. Не става с платинум рот. Това е... Стик. Добре, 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 добре. Скрюдрайв. О, еска обикновена е. Ай го сега. Карбон рот. Не мога ли той да ги направим сега? Карбон не можем ли да направим? Карбон ингот с пила. Нямам ли карбон ингот? Карбон дъстил. Стига бе, взех се ядосан вече. Направо. Айран. Чадим се тук някакъв рот друг. Примерно. Какъв рот? Лонг, не лонг. Ти рот нещо няма ли да стане? Не. Не да. Което е? Руби, не. Хром рот. Тото и скъп бе. Ха, хромова отвирка. Аре бе, с хром. Много искаш. Бронз. Бронз може. А ето, имаме отвирка. Добре. Сега. Ми май сме готови. Скрю. Не, не, ренч, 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 ренч.
Така. Оп. А е тоя range. Оп. А, то даже ми даде то скрюдрив. Хубаво. Който да е, няма че не. Добре. Какво друго ми трябваше за тоя range тук? О, ми как ние най-важните работи не сме направили. Не сме направили винчето. С пилата, с два болта, които се правят от един рот, който се прави от... Да. Ето с пила трябва. Джик. Добре. Чай се, нищо не може да схвана с коя идеята. Два болта от един рот, а един рот се прави... Да, е така. Оп, един, два рода. Така, ти го разкараме. Как се правише сега, гледай сега. Добре, две такива. Така. Един винт. Сега, всичко е готово без ай тая тапня. Тая тапня, стил скрю, стил ринг, стил скрю, отвърка и чук. Ние всичко сме имали. Стил болчета. Добре. Тънк стил карбит, ренч, така. Добре. Коням. Мотор. Мотор. Чай, че наистина писах мотор. Базикам сама. Хв. Нали го пуснахме? Его е. Оп. Имаме ранч. Тудум, тудум, тудум. Имаме, че даже и зареден. А, зареден на куколято. Не са ли зареждаш, бе? О, тук е нищо. Еха, енергията ми е свършила. Оп, ти няма ли да се зареждаш? А, зарежда се. Уу, в чарджера. Браво, бе! Добре. Имаме гайковерт. Електро. Електрически. Добре, сега примерно една електрическа отвърка. Скрю. Да видим тук. Скрюдрайв. Ето електрическа отвърка. Така. Как да я направим сега? Примерно може да я направим. Ето е, пак с тънк стил карбид. Пак виждате, дурабилито 128 000. Така. 50 000, тук 100 000 волта и така. Добре, много ме устройва така. Добре, я да имам. Оп! А, почти всичко имаме. Едно, две, три работи нямаме. Едното е електрически мотор, low voltage, ни по принцип трябва да имаме, има мотор, тъни пише естествената с клавиатура. Но то проблема не в клавиатурата, това е в мода. Като напише няколко букви и след това тъто тръгва, ето. До трета, четвърта много рядко го пише буква. По-нататък тръгва. Ето. И защо не пишеш мотор, бе? Гледай го. Хубаво, айде, дай да видим. Моторите къде са? Его, мотор. Това са скъпи. Low voltage мотор. А направи 2-3 да кажем, примерно. Всичко има.
Тръгна. Най-сетне. 44 съм имал и аз още правя. Добре, няма да сложим тук един. Чакай, аз колко мотора съм му задал да правя? Я, стига си правил, добре. Явно съм се отпуснал. А, те тия мотори ще ми трябва след време. Май, да. Няма че не. Сега. Скрю... Драйвера. Сега мотор имаме. Остана ни един... Long Tank Steel. Който са правил две. Да, ръчно най-лесно става. Рот. Нямаме го. Тос материал. От тос материал. Така ли се правише или така ли беше? Как се прави рот? Ага, с пила. И пилата. Я да вземе една пила тогава. Примерно. Един, два, три, четири. Примерно. Вземе да имаме. И... Така, вземе един чук. И правим Long Tungsten Steel от нещо си там, да. Играчка имаме, какво да направим сега? Така, това го имаме, остане стоманената, стоманения болт. Още... Стайнлес стил имаме. Ми... Аз даже имаме болтове. Ха! Я да ги вземем тогава да имаме. Кво ще правим от тях? От тях. Ай, го. Оп! Оп! Значи вече имаме всичко. А, една литиево-кадмиум батерийка. Нищо, мисля, че имаме всичко. А! И двигател, и моторче. А! А! Електрик мотор ЕВ. О, не ЕВ, бе, те... Ох, боже, боже. Да, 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 да. Не ЕВ, ами трябва low voltage. Уф, боже, боже. Почвай да правиш елементарни... Low voltage, ето ги. Танк, ай го. Отверкен. Имаме. Така, това нещо доста добре е заредено вече. Още може, но няма че не е да почне отверката, да се зарежда малко. Добре. А, то майкът седи в мене, пак се зареждат. Да. Ха-ха-ха, то с чаршпад хубаво работи. Много добре. Се получава, то затова се изчерпал. Добре. Така, чудесно. Друго какво ми трябва? Дървите, що не се обират, ще видим защо после. Примерно, трябва ми един... Ай го сега, един Soldering Iron. Това е фактически паялника. От какво се прави той? И той е елементарно. Rubber sheet, тък, тък, Iron Rod. А, чакай сега, ние си имаме своим по-скъпичък модел. Ай го. От какво е? На кой дах? На кой дах нямаме такъв материал. Какъв? То фактически то е болт материала. Той дига. Не знам дали от...
Плутониум болт. Коя е разликата? То е слабо плутониум. Карбон. Уу, ти много такъв материал, бе. Уриклейс, какъв е този материал? Метеорик стил. Добре. Добре, от той нашето няма ли да стане? Болт. О, този материал нашия нямаме ли ни такъв? Солдеринг, но то се от Forestry, този дето правя лампите за Forestry мода. Я да им сега. Хоп! Ко нямаме? Рот. Айран рот. Прави 10 айрон рода, бе, приятели любими. Така. Какво се случва? Крафтинг. Какво значи той крафтинг? Какво се моташ? Къде ги крафтиш? Рот. Екструдера ли? Ми е хубаво. А, направо е, добре. Така. А, сега ми трябва от той нещо, тънкстил карбит. Добре. От този тънкстил карбит ми трябва едно хамърче. Да вземем тук така. И да го направим на не на кръгче, ами как беше? Болт. Сета. А, с сол. И ми трябва тънкстина. Хоп. И правим два болта. Добре. Добре, и електрически сол трябва да направим, да, хубаво. И сега ми трябваше, какво ми трябва? Солдеринг. И ако сложа едно такова. Уху, 128 000. Перфектен. И го взимаме и него и той веднага почва, може би, да се зарежда или не. Ще видим. Не почва, не знам що. Ще видим. Почне да се зарежда. Аха, просто трябва да почне и вече започва. Аха, чудесно, разбрахме. Така, трябва. И вече се зарежда всичко в. Ми. Нещо спря. Нещо не може да фана. Каква е идеята му? Може би тук, тук няма нещо. Добре, бъгня някаква. Хубаво, ще го правим. Я да дадем сега един сол електрически. Дали е Еви? Три вида е. Low voltage, medium voltage и heavy voltage, сол. Какъв материал? Иридиум. 100 и милион нещо си. Добре, ако го направим с нашия тънкстен стил, колко става? Добре, а другия ни материал, какъв беше? Не, значи не. Значи, примерно, правим още. Къде е този материал? Поли, нищен поли, нещо си. Винаги е тънкстен стил. Само този. Аха. Разбрахме. Хоп! Какво правим сега? Две зъбни колелца. Чат. Едно, две. Добре. Я още две да сложим. Да има. Тънкстенски скрю. Тъй ще ми дадеш ли да го направим? Не. Жалко. Добре. Сега вече ще ми дадеш. Добре.
Значи, колелцата имам, това имам, това имам, това имам, отвърка имам, само... Трябват ни... Иридиум... Стил мил... Разбрахме, ако ние... Чакай сега да видим... Някой друг материал, примерно карам. Тези планки само. Ясно. Стил планки. Прави стил плейт, 100 брая да има. Така. И тук не трябват от нашото тънкстен стил, ние имаме къп биш там. Някаква си тапня. Ай от тия, примерно. Ай такъв инструмент. И сега какво беше? Сол. Резачка. Ние можем да направим и така резачка, майти. Сега. Той така. Какъв мотор искаш? Може... я да имам сол. Какъв мотор искаш, приятелю? Хъва. Пишем хъва. Ай, го има го. Малко нещо се наиграхме. Може би батерията, батерията може би. Ооо, и дрелка може да направим. Ларж кадмиум батерия. Кадми 32. Сега тук къде е този кадми? Кой го знае къде ми има? Те е медиум тъпоти. Къде ми е кадмия сега? Можем ли да го разградим нещо от тия? Да. Имах Arc Furnish. Тук. Дали нямаме да нещо да го... Разпарчато сам. Не. Арк, нямам ли тук такова? Ами... Не ми дава батериите да ги... Чай да е, тук в Туи не мога ли да щупа някоя батерия? Не ми се занимава да ходя търса къде има кадми. Не ми да. Сега секунда. Чакай сега, я да видя долу в Туи. Имах някакви батерии тук. Ето е. Колко има? Примерно да вземем 6.
Тие кадмиевите вече за нищо не ми трябва. Те са по-слаби от литиевите. И, какво ми трябва сега един медиум? Те медиум не ми трябва за сега. Оп! А, е, за той говорим. Уу, 105к нук. Бре, чудо. Сега. Така. Имаме и... Той пак се зарежда, гледай сега. Той автоматично почна. Уникум работа. Добре. Сега, имахме да правим и можехме да направим и още един инструмент. Как се казаха тия дрелки? Дрил. Ето една дрелка, примерно. Дрил. Абсолютно по същия начин. Добре. Хубаво, какво е проблема? Чик. Дрелката, кой иска? Той няма ли стане? Не беше ли такова? А, искаш и... Tungsten steel. Чакай сега, май беше тъй. Оп. Род. Добре, направихме два рода. Сега той... Или май тъй, или беше... Дрил. Какво беше болта? Как се прави? А, с... сол. Оле, чай да сложим тази бургия сега. Оп. Оп. Става с бургията. Добре. Тя толкова се заредила и тя ми... Разбрахме. Сега. Чат друго ми трябва. Такова имам. Добре. Хеви волти ми трябва. Голд кабел няма. Не ще имам. Сега един тогава. Айде направи един. Секунда. Така, малко телефона натърсиха, но няма значение. Чай, че забравих до къде стигнах. Дрелка правихме. Уф, губиш се. Разсиях се. Оп. Ага, търс такъв хв беше. Не хв, не хб, хв. Хубаво ли? Ей го. Болт. Това болт тук. А, не болт, бе, трябваше ми скрю. Такова. Да. Аха. Можем да направим и иридиум на 300к. Ама те с нашите, те са... Ууу, те са на повече май. А, такъв тънкстин болт не трябва един брой. Добре. Сега обаче трябва ми и такава с екстра, бе. Да. Аз това най-важното не съм направил, бе. А, ето и сега. Как се прави? Що ако стане голд, значи 4 голд. Аха. Чат. Аха, само че вместо голд, на мене ми трябва карбон. Чат. Махаме ги тия. А! Тънкстил карбит, не карбон. Добре. И сега вече трябва дрелката ни да е готова. Heavy voltage drill. Добре, тебе ще сложим тук. А тук беше някакъв електромотор. Оп! А, ууу, 512. Турбо дрелка. Дади ми achievement ли, бе? Achievement! Time to mine! Ура! Конфети, ракети, гърмим, трещим. И, зареждаш ли се? Не.
Както винаги. А, той се зареди. Чай да почне. Така, добре. Нищо не се случва. Добре, аз имам една купчина инструменти вече. Ко ги правим, не е ясно. Въобще, нов инструмент и то супер дупер направо, модела е направо уникален. Значи, някои неща тогава за сега. Той... Поялника, поялника. Chainsaw, mainsaw. Поялника, soldering iron. Ей, той не трябва. Ей, това е алой вар. Само, че soldering alloy foil ми трябва. Не, сол... Алой вар да напишем. Fine, blue, fine, не знам си какъв. Има много модели от това, ама не знам. Обаде, я да видим от коста, от тин. Тин алой фойл. И що не можем да го направим? От нещо друго не можем ли? Така, това ще го направя по-нататък аз. Аха, някои работи, ще видим дали е. То просто всичко заминава тока, постоянно нещо се зарежда. Не знам какво се случва. Брони, мрони. Сега, аз мога да отида примерно и тук да ги навра. Примерно ти тук ще се заредиш ли? То няма ток. Аз го свърших. Ти тия токове да 100 000 или 600 100 000, а ето е малко тук. Да. Се взимам аз и ето и нещичко. Примерно. И тия инструменти мога да ги навраза сега тук. Примерно. И той даже. Тая сабя също. И за сега ще оставя малко инструменти тук. Това е поялник също. Тебе дебъг скенера и него. Само софт хамерчето тук. Сега тебе също тук. То се зарежда половин година тук. Така, с това смятам, че да изпробваме нещо с този инструмент, да има нещо, неща да развалям готови работи. Че да им тока как е. О, ето е 1 200 000, тук се замотаме, 200 милиона е качил, 1 200 000 000, значи 200 милиона се е качил тока, тук се замада херцам, тук да си говоря. Така, чудесно. Я да взема аз някакъв инструмент, да сложа някаква машинка тук. Някакви направени машинки имам. Има ли някакви машини? Трябва да имаме. Еми, чай да имам някаква машина тук. Примерно е на таз. Аха, всичко става, а? Ето. Добре, върти. Браво. Работи. Така. Ами, до нови срещи в следващия дни епизод, в който вече почваме да правим една супер, супер сложна, скъпа машинка. Ще събера, така да се каже, малко материал, защото материала за ще бъде в голямо количество. Аз го правя тънкстин от много време. Трябва да видим колко тънкстин имам. Така,
Тънгстин. Имам. Добре, 2000. Ингати обаче нямаме. Така. Почвам да слагам, да се прави за следващата серия. Работи. До нови срещи в следващият ни Minecraft техносвет.